Говедото трябва да тегли. Две, три, четири! Нашата група да се бори! Две, три, четири! Запорирани трезори! Виж го само как си лае, не издържам, нека спре. Как ме кани в Патреона, от това ми става зле. Виж го само как послъгва, като селски тарикат. На побъркан се преструва, като той адвокат. Ще иска 2, 3, 4 евро да спести. Ще трябва 2, 3, 4 баби да смени. Ще вземе 2, 3, 4 схеми да върти. Ще казва 2, 3, 4 и така до 100. С Веско! 2, 3, 4 с детелинчето в парка. 2, 3, 4 скака Стела в Ямайка. 2, 3, 4 нашата група да събори. 2, 3, 4 запорирани трезори. Нашата група да събори. 2, 3, 4 запорирани трезори. Ей, говеда, нали ви казах да не се занимавате с мен? Ще иска 2, 3, 4 евро да спести. Ще трябва 2, 3, 4 баби да смени. Ще вземе 2, 3, 4 схеми да върти. Ще казва 2, 3, 4 и така до 100. С Веско! 2, 3, 4 с детелинчето в парка. 2, 3, 4 скака Стела в Ямайка. 2, 3, 4 нашата група да събори. 2, 3, 4 запорирани трезори.